Добър вечер, скъпи зрители на Българска национална телевизия СКАД и на седмичното експертно-политическо предаване Край Босвора днес, 27 ноември 2023 година. Драги зрители, започвам с една тема, която пряко касае България и българо-турските отношения и след това ще е, направим преход към една чисто вътрешно-политическа тема в Турция, на базата на това, което ще чуете и видите в встъплението към тази тема за операта и оперното изкуство, как се експлуатира в политически смисъл в предизборната кампания, преди местните избори на 31 марта до година. Много пъти подробно, просто може би съм ви омръзнал, но темата е безкрайна и заслужава да присъства в дневния ред на нашите предавания, нищо, че тя води началото си от преди 100 и повече години. От 7 до 12 ноември тази година Софийската опера и балет гостува в Турция с постановката на операта Тоска от Пучини. С диригент Сунай Муратов. По този начин това е официално заявено във всички български а, сайтове, правителствени и в турските, разбира се, огледално. По този начин Република България отправя поздрав, поздравява братския турски народ с голямата годишнина, юбилея, вековния юбилей на Турската република създадено от Мустафа Кемал, по-късно наречен Ататюрк. Гала турнето в изпълнението на Тоска в Анкара беше на 8 ноември и в Цариград на 11 ноември. Под патронажа, почетния патронаж на Съпругите на двамата президенти, съответно Десислава Радева и Емине Ердоган. Специален гост по този повод на представлението в столицата Ангора беше заместник министърът на културата Виктор Стоянов. който преди спектакъла проведе среща с господин Тан Саатюрк, генерален директор на дирекцията Държавна опера и балет в Министерството на културата и туризма на Турция. Тук правя една малка забележка. Може да сте съгласни, може да не сте съгласни, но това не е дребнаво уточнение. Нивото на нашия заместник министр Стоянов не е нивото на един генерален директор на някакъв отдел в Министерството на културата и туризма на Турция. Това е моето допълнение и уточнение. Би трябвало там да бъде неговия турски колега. Един от замминистрите на Турското Министерство на културата и на туризма. Гала турнето в Ангора и Цариград беше организирано, както ви казах, под надслов България поздравява Турция. Честита 100 годишнина на Република Турция. и подробности. Кои са са организатори? Посолството в Ангора, нашето, Генералното консулство, консулство и с финансовата подкрепа на турската фирма приватизирала алуминиевия комбинат в Шумен, Алкомет, българо-турската Търговско-промишлена палата и Асоциацията на турските бизнес, бизнесмени в България. След представлението, което премина, наистина е преминал при голям успех и беше широко отразено като културен празник в Турция, поднесени кошници с цветя, запомнете, поднесени кошници с цветя и разкошни, богати букети, чудесно, такава е традицията, така трябва. От името на госпожа Радева, от госпожа Мария Габриел, също и от името на господин Кръстю Кръстев, Министър на културата на Република България. В Цариград артистите бяха удостоени с цветя от името на госпожа Радева и други почетни гости на спектакъла. Дали е технически пропуск или дали е просто факт, който авторите на тези репортажи, кореспонденции не са отразили, питам се защо няма поднесени цветя от името на първата дама на Република Турция Емине Ердоган. Въпросът остава. Технически пропуск или факт? Драги зрители, България има стари традиции в културния живот на Република Турция. Не само оня момент от периода 12-13 година до 20 януари 1913 година, когато военната ше към посолството в София е същия Мустафа Кемал. За това много съм ви говорил подробно. Само ще припомня най-важните моменти. Това е човека, на когото посвещаваме с поздрав празника на неговата република, 23-та година, който вкара България в Първата световна война, драги зитри, Повтарям, категоричен исторически факт, който вербова своята агентура на територията на България, чрез която той проникна и притежаваше всички тайни, ако е имало някакви такива, политически, военни и економически на тогавашна България. 12 -та, 13 -та година. периода след Балканската и след Междусъюзническата война. Човека, който върбова един депутат Шакир Бей, който му се само предложи на едно официално мероприятие в София, на което присъства и като чуж дипломат военното аташе. Мустафа Кемал. Шакир Зюмре, същия депутат от Варна, който по молба на своя вербовчик, на когото се постави доброволно в услуга да изпълнява задачи в името на Турция срещу България, агент на Кемалата Тюрк, организира нелегални канали, по молба и по задача, поставена от неговия вербовчик и ръководиш го офицер, както сме свикнали да се изразяваме с този шаблонен израз, Нелегални, контрабандни доставки на оръжие, боеприпаси и военни специалисти по време на освободителния поход и след това на Мустафа Кемал и пряко с българска помощ бяха поставени основите на турския военно-промишлен комплекс, разбира се в Уния Мащаби, за Уния години, 20-те години на миналия век. А що се отнася до нашето участие в културния живот на Турция, трябва да ви кажа без никакво притеснение, и без е, никакви увъртания, че България, както създаде тениса на корт в Турция, както създаде уния масовки на празниците, спортните, на стадионите, от нашите спартакиади и така нататък, ние създадохме съвременната опера. И съвременните симфонични оркестри, най-добрите в Турция, към университета Билкент и към тая дирекция Турска държавна опера и балет към Министерството на културата. Ние сме техните учители и ние сме ги създали. Не говоря за операта Тоска, 13-та година посетена от Мустафа Кемал, който ви разказах ония епизод, документално записан, в хотела след представлението тропа на вратата на своя агент Шакир Бей и му казва, Шакир Бей не мога да заспа от вълнение, пред очите ми е представлението тоска на българската опера. Аз искам един ден в Турция да създам Такава опера и такава постановка, която дълбоко ме развълнува. Ето, поздрава, подаръка от България е операта Тоска 8 и 11 ноември тази година. Няма да ви говоря за ролята на българския диригент. В момента ми избяга името. Скоро имаше голями така репортажи за него по българската национална телевизия. Емил Табаков, мисля, че се казваше. 2001, 2002, 2003, 2004 година гост-диригент на симфоничния оркестър и операта към университета Билкент в столицата Ангора. Да, Емил Табаков, голямо име. Но, това е едната страна на операта, на изкуството, на музиката. Като, да я е наречем, те станаха много спортна дипломация, букводжийска дипломация. С ръководител на големия световен проект, същата госпожа Емине Ердоган, съфър Атък нейния проект, платен с много пари, за да получи разпространение и уважение в целия свят, включително и в ООН, както и ония проект за османските традиции в кухнята, кулинарната дипломация, що книги издаде Емине Ердоган, що пари, прахоса Турция, за да рекламира и финансира нейните изяви. И това сме ви го показвали подробно, по-подробно. Но, хайде режисьора, който е прекрасно запознат с темата, да подготви покритието, при което става дума пак за една оперна постановка, но не в Ангора, а в Константинопол или Цариград. Буквално преди 15-20 дни, което показва културния интелект. Мерси! Сега, драги си, виждате новия млад председател на Кемалистската партия, главна опозиционна сила, Народно-републиканската партия. Това е оперната сцена, казва се Сюрея, в Кадъкьой, в цариград. Подпури и арии, букет от арии на опери, известни арии, в изпълнение на тази жена, сопрано, талант, световен, признат, с който Турция може и трябва да се гордее, но не... Тя е анатемосана, защото е от кюртски происход и защото е казала някъде преди една-две години, че кюртския народ е поробен, че той има право на самоопределение, на собствена култура, независима от турската, колониалната, която е турцизирала, всичко кюртско, създадено преди много-много векове, преди да се появят чергарите скитници от Монголската степ в Мала Азия, да дойдат и да поробят половина Европа, половина Африка и целия Близък и Среден Изток, чак до Таджикистан и Казахстан. съжалявам, не можем поради известни ограничения да ви пуснем гласа на това чудо. Казва се Первин Чакар. Первин Чакар. Сопрано. Световно известна. На пианото е друг световно известен пианист. Паоло Вити. Заедно с председател на народно партия Йозгю Резель, когато видяхте преди малко, там са и група от ръководството на партията ХЕДЕП. Тя смени партията ХДП. Демократичната партия на народите, която сега прие ново име предвид опасността да бъде забранена от Върховния касационен съд за противодържавна и терористична дейност и сега ще видите момента, когато от името на присъстващите ви гости лидерът на Народно-Републиканската партия Йозгюр Йозел излиза на сцената, поднася разкошен букет цветя, но не от името на първите дами а от името на народа, на Турция, от името на депутатите от двете партии в парламента, Гледайте, драги зрители, това е истинско удоволствие. Няма да го видите на български екран. Нищо, че сме абонирани за Анадолската агенция и за ТРТ. Този момент предизвика политическа буря. Криза в Турция с насоченост предстоящите пара, избори за местни органи на управление. Може ли, знам, че времето ни е скъпо, но да видят хората какво представлява сопраното Первин Чакар. Другото покритие кратко от възпоменанието, а, а, посветено на великия италиански певец. Лучано Павароти, с участието на най-добрите мъже и жени изпълнители в момента в Италия. Ще я видите ето с жълтата рокля. Там е поканена ето го портрета Бенефикс, се казва, нали, Бенефис. Ето с жълтата рокля е въпросната Туркиня от кюртски происход. Первин Чакар също ням... изпълняват соле мио. Няма ти да си представа какво изпълнение е шедьовър, красота. Пе сопраното чакар. Завършвам с... Но това ще остане за следващото. Ето е, ето е най-във ляво. Сопраното Первин Чакар с жълтата рокля която предизвика политическа криза в Турция, защо и бил поднесен букет и защо и целунал ръката Йозгю Резель. Защото тя била терористка. Толкос, драги зрители. И оттам и завършвам първата част. Кампанията на диктатора Ердоган преди изборите на 31 март за общинските избори. Използваха този момент, за да ударят кмета на Измир Тунч Сойер. Благодаря. Ето го. Датата е 9 септември тази година. Той говори по повод, чуйте добре, да чуете и тия в София, 100 годишнината от създаването на Турската република, 9 септември е деня, когато Ататюрк навлиза с войските си в град и смирна, смирна и изгонва гръцките окупатори. И тук, на това честване, по случай 100 годишнината на Турската република на Ататюрк, кметът от опозицията Тунч Сойер казва следното. Ататюрк ликвидира Властта на халифата и на салтаната, тези, които предадоха и продадоха Османската империя на западните окупатори и империалисти, той прочисти остатъците от империята и създаде една нова република. Само заради тия думи се надигна страхотна кампания. В момента той е разследван кмета за това, че е оскърбил и наклеветил османския период и, нейни... и ръководителите на Османската империя. Можете ли си представите? А той цити... цитира и се позовава на думи, завършвам, в така наречения нутку. Това е дълга реч обращение, което прави Ататюрк, преглед на събитията до 1927 година, цялата история на освободителния поход, 33 часа той говори в продължение на 5 дни. И всичко това е събрано в книга от 100 и няколко страници. Нещо като Фидел Кастро, както си спомните, говореше по 3, по 4, по 5 часа. А нашия говори в продължение на 5 дни, 33 часа и нещо. Та кмета се позовава на оценките на Ататюрк за османските ръководители тогава. Нарича ги предатели, продажници, некадърници и така И в защитата си Тунцоер набляга на това. Казва, атаката срещу мен не е срещу опозицията, не е лично срещу мен, а е срещу историята на Турската република и на нейния създател Ататюрк. Толкс. Драги зрители, 10 минути прекъсване, след което продължаваме.